Здравейте! Добре дошли в моя канал! Днес ще се научим как да рисуваме с маслени пастели за по-малко от 10 минути, тъй като видеото е забързано. Но все пак, добре дошли и нека се забавляваме. Ще използвам тези пастели, които изглеждат забавни, весели са. Ползвал съм ги преди, след това не са в отлично състояние. Но нека се забавляваме и... да! Останете и гледайте! Така, сега нещата, от които имаме нужда, са хартия, която в моя случай аз съм я облепила в краищата с малко тиксо. Използвам това на место стандартното хартиено тиксо, защото стандартното хартиено тиксо ми откъсва хартията в повечето случаи. Сега, надявам се, че няма да се случи това с тази хартия, но да видим. Това, от което имаме нужда сега, са самите пастели, черен графитен молив, една гумичка, ако ни потрябва, може да не ни потрябва, не знам. Но да видим. Сега, това, което искам да нарисувам, е нощна картина с забавни цветове. Ще използвам малко цветове на случайен принцип, тъй като забавното с тези пастели е, че може да експериментирате, може да правите неща, които са супер ярки, супер забавни и не е нужно да се ограничавате по какъвто и да било начин. Така, цветовете, които мисля да използвам са тези. Също така мисля да направя една луна, защото защо не? И да започваме! Първото нещо, което правя, е да взема най-светлият си цвят и да го използвам за направата на луната, като направя едно кръгче и го запълвам, както можете да видите. Това, което можете да направите, е да наслагвате цветът, тъй като с цел да можем по-добре да смесим цветовете на по-късен етап, имаме нужда от повече цвят, така че не се безпокойте и просто слагайте много върху хартията. След това използвам междинен цвят, който съм подбрала да бъде сивичък, и след това продължавам нататък с още един светъл цвят и продължавам към по-тъмните, които виждате подредени отгоре, ето така, докато запълня цялата страница. Сега ще забързам тази част, за да видите как запълвам общото цялата страница и ще се върна към вас след секундичка. Така, и това, което имаме е... Та-да! Така, както виждате, в момента не изглеждат толкова добре нещата. Това, което сега ще направя, е да си взема една салфетка, доста смачкана, да я смачкам още малко, като скъна на няколко пъти. Хоп, ето по този начин. Можете да изгънете както пожелаете и започваме да смесваме цветовете, или по-точно започваме да търкаме върху листа. Хоп, ето така. Както виждате, не е толкова трудно. Ще забързам тази част и ще се върна към вас. Наблюдавайте какво правя и как се променя цялата картина благодарение на тази една салфетчица. Йей! И това е нашият финален резултат. Както виждате, има разлика между това, което беше преди малко и това, което имаме в момента. Сега винаги можем да добавим още цвят, ако пожелаем, да направим някоя част по-светла, по-тъмна. Например, това, което можем да направим в момента, за да имаме малко по-интересна луна, е да добавим разни сенчици тук-там към луната, ако решим. Ако искате, може да направите, разбира се, не знам доколко могат да се видят детайлите в луната, но винаги може да добавите повече или по-малко, както пожелаете. В крайна сметка, това е вашата картина, правете с нея каквото пожелаете. Сега, това, което аз ще направя е с помощта на този графитен молив ще рисувам отгоре. Ще нарисувам едно клонче, ето тук, и една котка, защото защо не? И ще забързам тази част, за да може да видите колко добре графитният молив рисува върху пастела. И ще се върна към вас след мъничко.
рисуването замених графита с един обикновен молив, големина B, т.е. твърдост B. Тъй като другият се щупи, графитът малко се щупи, така че беше нужно да го сменя с нещо друго и молив от сорта на този. Всеки мек молив би свършил чудесна работа. Сега, за финални стъпки към тази рисунка аз ще добавя с бяла химикалка няколко контура отгоре и тази картина можем да я пишем като завършена. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за моя канал. Също така, ако искате да видите каквито да било други видео уроци за рисуване, напишете долу в коментарите. Ще се радвам да чуя какво искате да кажете. И до следващия път. Чао, чао!